Аспре де малко слезнах от един автобус. Може да знаете също. Тото ще играме Майнкрафт. Май е Майнкрафт. Но сега първо трябва да се намерим кола. Аз знам къде ми е къщата и ей тази кола май ми е хубава, ама. Да видим дали има една по-хубава и с тази кола карах, ама. Не чак толкова хубава. А тази? Мерцедес? Не. Никога. И тази кола ми харесваше. Къде беше, бе? Къде бе? Е, взеха я. Та, фак. И тази кола тогава. А, не, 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 така. И така. Сега отивам да спълним първо бензин. Бегайте. Бутам ги умират. Еми, те си седят пред мене, брат. Вижда колко хубаво карам. Сега трябва да пара спълним по бензин. Едам пари. Пълних се бензина до край. Не бе, не се бутайте бе. Мангали, таман си взех новата ми кола бе. Тук вижте как това е бърза. Къщата ми бе. О, има една по-хубава кола бе. Богати Верони. Богати Верони. Името е смешно. Богати Верони. Много смешно име. То ще има да може да му маха от кота. Е, като е... Да... Също това па да правим място па и за тази кола. Сега па ще я карам да правим малко място. Сега уния човека правим видео, сега уния човека ще идва и ще ме дразни. Та и тази кола ще бъде и тук отпреди. Опа. Другата па ще бъде отпреди. Хайде. За малко да се затвори. Е, такова е най-хубавата, брат. Богати Верони, Роналдо има така. Неговата е богати гати, май или па богати Верони. Като това. Вижте, аз тук вътре какви неща се прех. Тук ми е банята, тук е туалетната. Е, прообличам си дрехите. Виждате ли? Аз съм компютърен такъв. Али правим видеа. Колата ми ли взеха, бе? Са напълно умира. Кой ми взе колата? Умира, звиклик. Ей, таска колата да ми взима. Ще умираш. Колко бързо я убих. Още ли иска? Кой иска още от вас? Веднага ги убивам. И ти, бебе. Е, ти пак ли стана? Е, ти няма да седиш тука. Умри, ако искаш, бегай бе, брат, от тука. Бегай, няма да те носим като някакъв труп. Та пак ще стап. То спа ми снима колата. Бе, няма да ми снимаш колата, бе, брат. А, бегай, бе. Да качват в интернет други хора да ми идват. Я борста ви, брат. Вижте тука колко пистолети си имам. Е, това пистолет е много хубав. За мене. Но чакайте. Си, нямам нищо за да не дем. Аз искам да взимам нещо. А, днеска не съм ли на работа, бе? О, найде, сега ще се къпем. Аз съм нощна смяна, знаете ли го това? Излизай, излизай! Сега изкарвам си нови дрехи. Чакайте малко, ще се изкарвам. Ето тук може да си измислям дрехи. Това?
Не, е това е хубаво. Да. Да си махам обувките за спане. Не реклама, не! Имам още 3 минути. Не. Много мразим тези реклами. Смахам обувките ми за спане. Обувките ми за спане. Бе такива обувки, ето. Сизмам се една шапка, е така. Или па това? Това? О, бах ти голямата шапка. Сизмам се и това. Не да се слагам раница, не ми трябва. Буфки, готов съм. Стига, бе, брат. Знам сега какво да правим. Една... Не стана. Една човека му сак. Отива долу, сапа ще се връща дака. Вижте. Оф, майко. Джоле, ще да каснем, бе. Не си бърша газа даже. Бързо, бързо, ти чай, ще да каснеш. Като искам да карам бързо, тая кола ще взимам. Кач бурдам. Говоря на турски вече. А, мала куин. Бегай тебе за дърсване тук път. Бързай, нямам време, бегай тебе. Там има една хубава кола. Ще взимам на жута Поше. Поше е по-бързо от богати Верони. И сега взимам, имам всичко. Да си паркирам само колата.